Къде ще ходиш, Василе? Ще ходя да се бия за България. Пази се, рожбички, пази си живота. Важен си за народа. Ти, майко, не се притесняваш. Пък каквото Савия покаже. Хайде, Василе, бягай. Велки се върнеш. Искам, мамо, да те видя. Апостоле, кога ще да почнем? Кога ще вдигнем народа? Народа, момчето, първо трябва да бъде подготвен. Свободата не се печели с голи ръце и горещи глави. Народът вече справя левски. Турците ни колят, чурбачиите ни предават. До кога ще чакаме? Ще чакаме, докато сме готови. Ако се вдигнем неподготвени, ще умрем като пилци пред вълк. Ами ако не успееме, ако пак ни потъпчат, Ако мислиш така, момче, по-добре да си върви. Ние тук нямаме право на това. Само кога и как? не казвам, че се страхувам, цялата ни работа е рискована. Ако искаш да си свободен, знай, че свободата си струва жертвата. Кажи ни какво да правим, апостоле. Първо, ще се научите да пазите тайни. Да мълчите дори когато ви заплашват. Когато ви изтезават. Второ, ще се научите, че свободата струва много жертва. И не на последно място и най-важното, ще запомните, че ние не сме разбойници, а войници на бъдещето. Левски, до кога ще кроим планове? Времето не чака. Народът ни гние в страх и нищета. Трябва да го вдигнем. Народът Ботев не се вдига с думи, а с вяра и подготовка. Ако днес купнем с шепа поля, утре няма да ни има. А ако не рискуваме, кога ще дойде свободата? Стига шептене, стига тайни комитети. Огънят трябва да изгори веригите, не да ги раздясва база. Огънят Ботев върви бързо, докато тъмно не носи свободата. Ако не рискуваме, ще си останем роби. Днеската ножен Ботев, но не безумие. Знай, че работиме за векове, а не за дни. Добре, апостоле. Всеки има свой начин. Но знай, когато пукне първата пушка, аз ще съм там. Знам, Ботев. И помни, ако паднеш, народа няма да те забрави. Свободата няма да дойде сама. Ние ще... Левски, до кога ще кроим планове? Времето не чака. Народът ни гние в страх и нищета. Трябва да го вдигнем. Народът Ботев не се вдига с думи, а с вяра и подготовка. Ако днес купнем с шепа поля, утре няма да ни има. А ако не рискуваме, кога ще дойде свободата? Стига шептене, стига тайни комитети. Огънят трябва да изгори веригите, не да ги раздясва база. Огънят Ботев върви бързо, докато тъмно не носи свободата. Ако не рискуваме, ще си останем роби.
Искате ножен Ботев. Но не безумие. Значи работиме за векове, а не за дни. Добре, апостоле. Всеки има свой начин. Но знай, когато пукне първата пушка, аз ще съм там. Знам, Ботев. И помни, ако паднеш, народа няма да те забрави. На мене пътя ми свършва тука. Но ваша едва започва. Слушай, този човек не прилича на престъпник. Глупвай, заповедите са ясни. Народе! България ще бъде свободна. Левски. Име, титла, знаменосец на свободата. Левски, българският апостол, апостолът на свободата. Силната личност, която все още не е намерила свое подобие. Достойният син на България с неизмерима смелост и несумим дух, които го правят безсмъртен за поколенията. Нашия идеал с революционния демократизъм, с качество на надъдбинат стратег в национално-свободителната епоха. Символ на непокорния и вечно търсещия човешки дух. Загърбил собственото си съществуване, за да се отдаде на идеята за чиста и свята република. Човеколюбецът изрекал великите слова: ако печеля, печеля за цял народ. Ако загубя, губя само мемите си. С пример на саможертва, човещина и нравствена чистота, такъв е образа на Левски в памета на българския народ. Във всяко българско сърце живее споменът за него. Неубивият дякон, човекът с най-чиста душа. Личност, която е нравствена мярка за българите и пример за човешкото съвършенство. В представите на всеки българин той е урок по родолюбие, надежда и упование за всички жадуващи свобода българи. При Левски няма ярки контрасти, няма багри и светосенки. Всичко е съвършено, просто и ясно. Едно невиждано човешко равновесие, което е присъщо само на великите личности. И днес той ни е нужен. Върви заедно с нас в настоящето и бъдещето. Времето е в нас и ние сме във времето. На 19 февруари ние прекланяме глави пред паметта на апостола и почитаме една година от миналогодишната създадена театрална пиеса Дякон Левски. В робство и неволя беден се родил, но сърцат пораснал дяконът Васил. Неговите думи вдигнали на крак беден и заможен, старец и хлапак. Защитил народа в мъка и беда, готвил го да тръгне в бой за свобода. Криели го дебри, пещери, скали, пазили го хора, зверове, орли. Ех, братле, расти ми, бързо порасти, смелостта на Левски да добиеш ти. Рекал се от всичко, посветил изцяло живота си на народа. Той обещава, той зове. Които искат да мрат за отечеството си, да бъдат готови. Смъртта бе за него приятел градът. Зашил бе тайно в ръкава си яд, на кръста му вярно оръдие беше.
за да бъде страшен, кога нужда беше. Той не знаеше отдих, ни мир, нито сън. Обърнал се беше на дух, на огън. Душата си цяла лейше в едно слово и понякога чело си нарещаше сурово. И там се четеше и укор, и гняв, и душа упорна, и железен нрав. Голяма е любовта на народа. Всички го гледат и полагат усилия да не попадне във вражи ръце. Но намира се предател, който в края на декември 1872 На мене пътя ми свършва тука. Но вашия едва започва. Слушай, този човек не прилича на престъпник. Много твои, само са ясни. Народе! България ще бъде свободна. Тази вечер е след разпоплата. Този миг нататък вие сте братя. Не култура. Заклевате ли се в името на България да пазите тайната на комитета си за живот? Заклеваме се! Заклевате ли се да не предадете братята си дори и пред смъртта си? Заклеваме се! Заклевате ли се, че ще работите за свободата на България без да чакате награда? Заклеваме се! Този миг нататък Вие сте България. Свободата няма да дойде сама. Ние ще я изгубим. А сега на работа. България нас чака! Тайно в ръкава си яд, на кръста му вярно оръдие беше. За да бъде страшен, кога нужда беше. Той не знаеше отдих, ни мир, нито сън. Обърнал се беше на дух, на огън. Душата си цяла леше в едно слово и понякога чело се нарещаше сурово. И там се четеше и укор, и гняв, и душа упорна, и железен нрав. Голяма е любовта на народа. Всички го гледат и полагат усилия да не попадне във вражи ръце. Но намира се предател, който в края на декември 1872 година го предава. След кратка неравна борба, 1 срещу 16, Левски бива заловен. Дълго Левски е разпитван, но той не издава никого. Държи се смело, смайва турските власти със своето себеотрицание. Оковани кръв, в тъмница ръгна, апостола на мъки, подвръгнат от частни, на празно. Те нямаха власт на тази душа яка. Ни вопъл, ни глас, ни молба, ни клетва, ни болно стенание. Не издаде в мрака той гордо страдание. Смъртта беше близко, но страхът далеч. И той не прошепна предателска реч. И на все въпроси гордо изпитание, един от две даде и едно мълчание. И казваше: аз съм Левски, имена, и никой име той не спомена.
прекрасния си живот, Васил Левски, апостола на свободата, е осъден на смърт чрез обесване. 19 февруари 1873 г. близо край град София е обесен верният син на България, Васил Левски. Той биде обесен. О, Васил славно, посърнан и богатствен ти си с кръвеста рана. По теб ние видяхме ови да висят, много скъпи жертви да се тресат. И тиранът весел с тях да си играе, и вятър ненужен с тях да се играе. О, Васил славно, теб те освети смъртността на героите, свещено си ти. Ти белег си страшен и знак за свобода, за която тебе гинеше народа. О, Василко свято, небете се рам, а слава нова на земята, и връх, откъдето виждаше духът към безсмъртието по прекия път. Връщайки се назад годините, аз като ученичка участвах в театрален клуб и това ме вдъхновяваше изключително много. И затова, когато Кристиян миналата година дойде при мен и ме погледна с този поглед изключителен и ме помоли за съдействие, от тук насетне и Василена, разбира се, и неговите приятели, съставът беше малко по-различен. Винаги съм била вдъхновена от желанието на тези деца да плуват в океана на театъра, да правят нещата сами, да се изявяват изключително, как да кажа, осъзнато това, което видяхме днес. И просто те са едни пораснали деца, които имат своя път и аз изключително много вярвам в тях. Благодаря ви. Сега нека дадем и думата на новия ръководител на клуба, господин Християн Ромов. Нека да благодаря на госпожа Румяна Парцова за възможността и подкрепата, която ни даде, за да можем да реализираме нашия клуб Неочаквани завеси. Сега искам да поздравя и вас, публиката, благодарение на която, разбира се, в момента това нямаше как да се осъществи също. И нека да благодаря за това, че сме се събрали всички, за да можем да почетем 152 години от обесването на Васил Левски. Отново изключително много ви благодарим. Каним ви на 7 март от 18 часа отново тук да се съберем и да ви представим новата театрална пиеса "Сянката на Балкана". Много ви обичаме, цялата любов от нас отива с вас. Радват ни усмивките и присъствието, че сте тук винаги и ни подкрепяте. Продължавайте и ние ви обещаваме, че ще продължаваме да ви радваме. Гроб, там ти е грозно да рачеш. Ох, зная, ти плачеш, майко. Затой, че ти си черна рабиня. Затой, че твоя свещен глас, майко, е глас без помощ, глас в пустиня. Плачи, там близо край град София. Стърчи, аз видях черно Васил. И твой един син, Българио, виси на него с страшна сила. Гарва над грачи грозно зовещо. Псета и вълци вият в полята. Старци се молят Богу горещо. Жени плачат и щият децата. Зимата пее своята зла песен. Вихрове гонят тръни в полето. И студ, и мраз, и плач без надежда навяват на теб скръб на сърцето.